Ето ни нас за студиото на преди обед. Деси, аз като ти дойда на гости на тебе, ти с какво ще ме черпиш? Сашо, аз не съм те канила. Добре, все пак, ако ме поканиш. Нямам такова намерение. Хипотетично да кажем. Добре. Няма да ме черпиш нищо. Мога да ти направя някой друга палачинка. Добра съм на палачинки. О, палачинки, добре, лавит съм, ще дойда. Като ме поканиш. А ти? Ами ти като дойда... С какво черпиш гост? Ако изобщо някога стъпиш в нас, ще те почерпя да изиграеш една електронна игра на моя PlayStation. Добре. Така или иначе, дай да оставим себе си в страни. По принцип знаем, че домът е съкровено място. Особено домовете на популярните хора. Така и в тях трудно се влиза. Особено с камера. Един човек обаче няма да се спре пред никоя портиерка, пред никой неработещ асансьор, за да отида на гости на популярни лица, защото адски нахалник, в добрия смисъл на думата, те ще му разказват и показват най-сантименталните си предмети и истории. А той обещал да пие вода. Вода и кафе, кафе и чичко. Да им пие от кафето, да им яде от сладките, да вади от скриновете техните най-любими предмети, талисмани и съкровени признания. За мен се в новата поредица в предиобед е актьорът Евгений Будино. Здравей. Здрасти, Кеца. Здрасти, Саше. Много ни е приятно. И на мен ми е много приятно да съм тук за пореден път. Чувствам се добре. Но този път си от другата страна, вече не като гост на нашото шоу, а като човек, който работи за нас вече. Така? Да, ами аз и преди това съм се занимавал с висша журналистика. И сега мисля да дигна още повече нивото. Измислихме една рубрика, с вашите продуценти се разбрахме. И започваме, направили сме вече две издания. Първото ще видите, премиера, тук специално в преди обед, с една голяма българска актриса. Няма да издам още веднага коя е тя, за да има съспенс и хората да гледат. Кажи ли ти как се чувстваш тази роля? И лесно ли те пускат хората в крайна сметка в най-личното си пространство? Нещо, което знаем, че е трудно. Знаеш ли, оказа се, че актьорите, артистите, въобще хората на изкуството, понякога са много сантиментални. Към вещи, към предмети. Не става просто, че са вещомани. Например, ако влезеш в кухнята или в трапезарията на един актьор, тя винаги изглежда по особен начин, има такава атмосфера. Аз също в Банкя, понеже аз съм от Банкя, най-хубавия град. Знаете си от Банкя. И си популярен български артист, кажи. И вчера си отидох специално, защото ме помолиха да донеса с няколко предмета, за да открия рубриката. Отидох си специално, аз имам една така стая с камина, на която съм си наредил от разни роли, разни неща, които... И, например, виста първо взех три предмета, които са важни за мен. Това е първата ми снимка, не знам как ще се види. Това е първата ми професионална роля в постановка на Марио Скуркински «Зимна приказка». В Народния театър. Виждате, тук сме с Иван Радоев и с Свежен Младенов. Тук това беше 2003 година, значи е било преди 12 години. Млад, слаб, красив съм тук аз. Тя има такава сантиментална стойност за мен, защото е първата ми професионална роля. Тази котка... Тя е от тиково дърво. Аз ги разбирам ти неща, защото съм имал и неуспешен бизнес, имах индийски магазин, но да не се отклонявам от темата. Тази котка ми е от покойния голям български актьор Чочо Попьорданов. Той дойде последния път, когато ми дойде на гости точно в Банкя, не познаваше лично майка ми, но той беше много добър човек. Той винаги обичаше, ти много добре знаеш, Сашо. Да, той ни е много близък приятел, майка ми му е кръстница, светла му памет. И той подаряваше на хората, винаги взимаше подаръци и я подари на майка ми. И майка ми много си обича и си я тачи тая котка. Затова я взех и нея. И в тая рубрика така всеки предмет носи своята история. И покрай тази история звездите и хората, на които гостувам и артистите, ни казват и тяхна философия, до която са достигнали. А трудно ли ти е да достигаш до звездите? Т.е. по-лесно ли ти, защото си техен колега, те да те приемат или напротив, по-лесно ти отказват, защото нямат какво да губят? Еми има ги и двете. Някои хора така ми отказаха, защото им беше по-лесно, но аз вече почвам един начин. Това да ги поканиш, да ги убедиш да те поканат те всъщност на гости. Не е толкова лесно. Се оказа не толкова лесно. Аз си мисля, че ще е толкова лесно. Но слава Богу, сега напоследък работя с приятели. Първите ми издания са, които приеха лесно. А аз се надявам наистина рубриката ми да бъде много хубава и те самите да искат да участват в нея. Дай да видим сега. Това е също нещо много сентиментално. Това е моята единствена театрална награда. И нямаш така. Преди да бъда професионалист, Сашо, в детско-юношеска театрално студио Смехурко, пак в Банкя, където и Лидия Инджова, твоята колежка, и много артисти са създадени. Там хората си имат така, дават всяка година една награда на този, който е изиграл най-хубавата роля през сезона. За съжаление, аз много мечтая за истинска театрална голяма професионална награда. Като моите. Като твоите, да. Всъщност, Сашо,
ми даде 24 лева, за да покажа това, за да може да каже... Кажи, Сашо, какви награди имаш на хората? Три номинации за Аскер, един Икар, най-добър актьор на Академията, най-най-най и Иван Димов, награда на София. Благодариме ти, България те обича, ти сега ти бича. Радвам се, че все пак имаш награда, Евгений, защото ние не знаехме за това. Да, и тя е сантиментална на Александър Пройнов е един мой, той после ми стана приятел, много добър български скулптор, да ми се обади, надявам се, че е добре, че не съм го виждал 2 години. Тук малко е счупено, защото чупих едни орехи, нямаше с какво. Шегувам се. Сашо, като сме го подкарали вътрешно ведомствено, ти имаш ли такива предмети, които имат особено голяма стойност за теб? Не, аз не съм толкова сантиментален, колкото Евгений Будинов и може би наши колеги. Той е сантиментален, но не си пазя такива предмети. Сега съм донесъл един, понеже нали, все пак открием тази нова поредица на Евгений Будинов и сантименталните предмети на известните хора. Не съм опозитен известен човек, а просто носа това, как се казва това? Това е съдържателче за документи или за нещо. Това е на баща ми, Бог да го прости. Вече от 3 години го нося, намерих го в шкафа му. И всъщност то вече е увехтяло, виждате. Но истината е, че това нещо, например, този предмет, ми носи на мен голям сантимент. Естествено, защото е свързан с баща ми, а и защото мисля, че ми носи късмет. И в интересна истината ми носи късмет. Откакто го нося във вътрешния си джоб на якето, близо до сърцето, ето това звучи сантиментално вече. Да. Съм много добре, развивам се добре и в личния живот, и в работата, така че може би баща ми и неговия дух и този предмет ми носят наистина нещо в живота. Колкото по-силно вярваш, толкова повече ще се сбъдне. Но нямам други предмети, всичко друго са такива вещи, които може и без тях. Добре, Евгений, ако искаш да минем към първия ти герой, нямам търпение. Нещо ще споделиш ли преди да пуснем видеото за тази среща? Предлагам на зрителите просто да гледат внимателно и да запазим изненадата. Добре, гледаме внимателно. Намирам се, както виждате, на Централна гара, на около 1500 метра от дома на една уникална, голяма българска актриса. Ако искате да разберете коя е тя и какво ще правим в нейния дом, просто ни гледайте внимателно. Пред входната врата съм не на кой да е, а на невероятната страхотна на актрисата и артистка Мария Сапунджиева. Всеки момент тя ще ни посрещне, защото ни очаква, естествено, като ни истински джентълмени, но отиваме с празни ръце. Мария, здравей! Добър ден! Много ми е приятно! На мен още повече. Много хубав дом имаш. Да, това е моят дом. Много е приятно. Виж, подарявам ти един подарък. Смятам моята рубрика всеки път, когато отида при някой артист, да му давам един подарък, защото на гости с празни ръце не се ходи. Но това е овца. Това е овца. Искам да ви кажа, уважаеми зрители, че Мария много обича овце. Да събира овце, когато бяхме на турне заново в Петербург и в Москва. Тя обиколи сумата и магазини, за да си купи такива неща. Заповядай, да, такава няма, част, Евгений, такава това е голямо попадение. Тя ще замине за Ковачевица, да. Защото там е голямата колекция от овце, които аз имам и мога с гордея се, че е уникална колекция. Как е Мария Сапунджиева тия дни? Тия дни са натоварени, защото съм в една серия, всяка вечер имам представление в продължение на една седмица. С пътувания. И така, след ден-два имам малко почивка, после пак се влиза в една серия. Може да се каже, че един път в месеца си обикажеш България горе-долу. О, един път. В седмицата 3 пъти обикажа. Един мой ден започва с късно събуждане в момента, защото след тези късни прибирания и пътувания в провинцията, обичам да си поспивам. Аз трябва поне 8 часа да си поспивам. Тогава се чувствам добре. Какво да ти кажа, къщата на един човек е мястото, където е неговото лично пространство. Особено за един артист, знаеш колко е важно да се прибере в едно уютно, спокойно, тихо място, където да... да се зареди, защото ние работим с много хора и... Да разпусне, да. И да си... И ти в такъв случай мога да разбирам, че ти обичаш самотата понякога. Да, да, имам нужда. Затова имам и Ковачевица. Набожна ли си? Вярваш ли? Да, баба ми беше религиозна и благодарение на нея ме е водила. Вярвам. Вярвам в Господ, в нещо.
което съществува извън нас някаква сила. Вярваш, човек съм. А и тия чаши сигурно значат нещо за тебе. Да. Първият хонорар, който получих от предаването НЛО, си да. Купих този сервиз от Бургас. И ми е скъп спомен. С луните и слънцата. Щупил ли си някой чаш от тях? Разбира се. Това е на Георги, да. Работа на Георги. А това също е негова картина, която стои на другата стена. А това също това е негова картина? Това е друга негова серия. Това е проекта му. Той направи цялото село Ковачевица на живо с цветно фолио. Mm-hmm. Облепи къщите, така че това е проекта, преди да го направи на живо. А това сте ти и той? Не, тази картина се казва Целувката. Да. Абстрактна е, не знам, може и ние да сме. А Марко е малкият ти син? Да, Марко, ето виждате го тук на тази снимка. А той я видя в албум и каза, о, тази снимка трябва да се закачи в рамка, тя трябва да стои. И веднага беше изпълнено желанието му. Тук сме вече цялото семейство. Добата е студент, трета година медицина. Това са твоите награди. Да, тук Жора всичките отделил. Всичките ли си ги събрал? Някакъв кът, който е направил тук. Аскери и Кари. А другото интересно е, че ето това, Евгений, беше наградата Икар, преди да се появят икарите. Ето тук пише Съюза на артистите. 97 година. Да. Значи, преди да измислят тази статуетка е било това, което то също седи в нишата. А то свещник ли или ти да, си го направи? Да, свещник е. Свещник е, но аз и го ползвам, защото ми харесва. Е, значи те икарите много са се развили. Да, да. От свещници, гледай какво става. Стигнало до това нещо, да. А този огромен съндък какъв е? Това е съндък, с който едно време хората са пътували по корабите, са си носили багаж. Това е един сорт куфар. Така са пътували, той тежи невероятно много килограми, но побира страшно много неща и е много удобен. Аз обичам да ползвам съндъците за събиране на разни неща. Но този е уникален, защото е произведен от моя голям син. От Добата. Добрин, който е бил втори или трети клас. Имам приятелка керамичка, която го покани в ателието си, за да му покаже как от глина се правят съдове. Той е изработил този пепелник, изпечен е в пеща и е надписан на мама пушачката и на тати. Сега се сещам, че имам един набор от предмети, които са ми подарявани преди премиера. Знаеш, че в театъра има такъв обичай. Да. Деня на премиерата артистите си подаряват разни жвъчки. Да. Това ми е от Христо Мутафчиев за представлението Плажа. Това ми е от актьора Христо Бонин. Ето това е подарък от представлението Мъжът на жена ми. Ето тук е един подарък от премиерата на спектакъла Лице. Това Ангелче въгъла също е спомен от премиера. Това е от Шуменския театър за представлението Голямата печалба. Прави ми впечатление, че имаш много интересни лампи в цялата къща и такива имаш и газени някои. Да. Аз много харесвам, даже някои леко ориенталски. Да. Ами, аз обичам много свещи. Значи, първата ми работа, която върша, когато се прибера вкъщи, е да се запаля. Една свещ. Свещ на масата винаги гори. А пък тези лампи са решение на Георги. Той не обича централно осветление, той предпочита плици. Странично осветление и затова. А виж как не съм се сещал. Всъщност, тая рубрика става леко доста архитектурна, защото ами си така или иначе ще влезеш в къщите на хората и те са отражение на така ли на света на човека, който живее. Намираме се и в едно много също хубаво и уютно кътче в дома на Мария Сапунджиева, а това е именно нейната кухня, която изглежда много вкусно, ако мога да кажа, много приятно. И този свод, който е тук, е този бар. Да, той е дело на Георги. Това беше стена, той го изби. Ама защо, кажи? Каза, че е искал докато готвя да ме гледа като на телевизор. Сега. Това е телевизор. Да, еми ето сега те гледа хем на този телевизор, хем на другия телевизор. По телевизията как седиме на този телевизор? Обичаш ли да готвиш? Да, обичам. Особено моите мъже, тримата, много обичат сладки работи. И правиш сладкиш? В сладки. Много аз това добре. Казвам на моите
Когато живееш в малка къща, трябва всичко да е подредено. В голямата можеш да си позволиш някакъв хаос, но в малката не можеш, всичко трябва да си на място. Тип-топ. Продължаваме с Мария Сапунджиева. Следва най-интересното. Боже, аз толкова рядко виждам мъжа ми, че няма как да не съм влюбена. Аз го чакам да се върне, той все е на някъде, ние в повечето време сме разделени, затъжваме се един за друг. Чакам с нетърпение празниците, в които се събираме и ми е толкова хубаво. Така разбирам аз щастието. Един човек е щастлив, когато е свободен. И когато другия се грижи за неговата свобода и му осигурява тая свобода, за да може той да постигне това, което иска. И затова са ми много ценни тия кратки мигове, в които се събираме заедно. Михаил Чехов е казал, че любовта е свободата, която даваме на нещо да ни се яви в пълнота. Ми много хубаво е казал. Вече повечето не са между живите. Почти всичките ми учители. И приятели, да. Да, може би Велко ми липсва много. Велко Кънев, нали? Да. И Чочо, разбира се. И ако почна да ги изреждам, ще станат. Да. Аз знам, че те са с мене, че те не са някъде изчезнали. Особено в Ковачевица един феномен се случва, понеже в двора на моята къща е сниман кадъра на мъжки времена, където е сватбата. Там се чупят непрекъснато чаши, чини и това задължително се случва всеки път. Сега бях на 3 март и отново. Да. Имаше две счупени чаши, хората се притесняват. За мен това е... няма път, в който не съм отишла и това да не се е случило. Имаш ли някаква мисъл или мото в живота, които те водят? Която много харесваш? Да, сложила съм си на огледалото. Каква е тя? Който иска, търси начин. Който не иска, търси причина. Вие гледате избрани моменти от преди обед. Ето какво остава да видите. Телевизионната водеща Мия Сантова за най-голямото щастие да е майка. Имунотерапия срещу рака. Родни учени на световно ниво в борбата с болестта. Кои талантливи българчета покориха Карнеги Хол. Историята на следващата ни гостинка не може да се побере в един филм, а в цял сериал. Млада загуба баща си, преборила рака и е минала през ада на това да загубиш дете. Дълго време известната журналистка и телевизионен водещ Мия Сантова не говореше за това, но след като съдбата наскоро я дари с най-голямото щастие, тя реши да сподели историята. Казваме добре дошла на Мия. Ох, така ме представите, че просто... Малко трагедийно. Много трагедийно. Да, ще кажеш тази клетница, горката. Да. Всъщност ти си усмихната в чудесно разположение на духа. Ето, тукам на пластмаса. Нали, това е... Не, млада майка на 4-месечно бебе. Да, не много млада, но майка. Млада, в смисъл да... Прясна майка. Прясна майка. И... Не съм от младите майки. Как се справяш с тази роля? При мен се случи това прекрасно нещо на 40 години, което вече е една сериозна възраст за жена. Да, и което също е несериозен пример, страхотен пример за всички останали жени, че никога не е късно за щастието. Не е късно, но признавам си, че е малко по-трудно. Сега нямам представа какво би било, ако бях на 30, но при всички случаи целият товар, който нося от това, което изредихте преди малко, оказва влияние и може би малко психиката ми е по-лабилна, отколкото ако бях по-млада. Но истината е, че това, което в момента преживявам с малката Ида е... най-ценното нещо, което може да се случи на човек в живота му. И двамата знаете за какво говоря, да. Така че... Трепереш ли много, наистина? Ами да, много. Това също е част от възрастта, според мен, защото колкото по-млад си, да, толкова по-смел си, а колкото по-вече
години са минали, толкова по-тревожен ставаш, толкова по-се опасяваш непрекъснато от нещо. Аз така през нощта тя спи и аз непрекъснато добре ли е, диша ли, как е. Вкъщи са същите. Аз на майка ми става бабата и това и ходи да проверя дали диша ли. Да. И викох, диша. Викам, чакайте защо, но явно... Мъжете не можете да го разберете. Да, не може, да. И да, и при мен вкъщи не могат да го разберат това нещо и ми се карат малко даже. Престани, остави детето и но, от друга страна, когато родиш на по-късна възраст, си много по-осъзнат като родител, мисля си аз. Така е, да. Така е. Много по-осмислено е, много по-взето решение с разума. Сега, разбира се, сърцето е на първо място. Но и не на последно място, човек не бива да планира такива неща, защото аз поне от моя опит и от моя живот до сегашния момент не бях сигурна, че съм намерила правилния човек, че е настъпил правилния момент. И просто така се случи, че стана сега, когато съм на 40. Това е много важен момент. Кога осъзна, че си намерила правилния човек и че му е дошло времето? Еми... Това как се случи? Как да ти кажа? Не знам. То е усещане вътрешното. Не е да го изкажеш, не е да го планираш. Не е да сложиш плюсовете и минусите. Да, може би въпросът е такъв. Случай. Кога видя в Светослав мъжа до теб и бащата на детето ти, точно бащата на детето си? Постепенно, просто харесах го като човек, влюбих се в него като мъж и малко по малко разбрах, че такъв човек, имам нужда от такъв човек до себе си и такъв човек би бил добър баща за моето детенце. Всъщност, вие колко време бяхте заедно преди да се родите? Чакай да сметна сега. Това е другия минус на възрастта, че се забравя. А за години ли става просто? Не, 3 години. Не е нещо много дълго като период, но... Както споменахте, аз забременях на втората година, откакто бяхме заедно. За съжаление, там нещата се развиха доста трагично. Беше ми много тежко, много трудно. И изобщо няма дума, която да го опише това, което преживях. Защото се случи в края на 6-я месец. Вече. Спонтанен аборт ли? Да. След една манипулация медицинска се случи това нещастие. И аз наистина бях... много, как да кажа, усъкътена вече емоционално. Признавам си, че не вярвах, че изобщо може да се случи отново. Да забременеш? Наистина не вярвах. Но Господ е милостив и слава Богу всичко се случи. Разбира се, да не се ровим. В това ти беше споменала в едно интервю, че може би имаш предположение, че е лекарска грешка. Ами, подозирам, че нещо такова имаше като причина, защото след като това нещастие се случи, аз естествено обиколих всички болници на света, направиха ми се всякакви изследвания всевъзможни и почти една година ходех по болници. И в общи линии се оказа, че съм физически здрава, слава на Бога. И че няма видима причина. И че нямаше видима причина за този развой на нещата, но не знам. Има... Тази връзка не си ли мислила някакъв път? Т.е. не някой път, а под някаква форма да си потърсиш правата. Защото ако става въпрос за грешка и това е нещо, което ти е причинило и на теб, но, и на всички около теб толкова огромна травма. Мислех си, но да ти призная честно, когато човек е в такова състояние, ужаса и мъката е толкова голяма, че си казвам, каквото и да направя сега, нищо няма нито да върне нещата обратно, нито на мен ще ми стане по-леко, нито ще го преживея по-лесно. В общи линии, принципно си права. Принципно би трябвало, може би, ако човек има силата да го направи и да потърси... И ако въобще е доказуемо, защото... Да, и това също е, защото знаеш, че божа работа. Много сложно. Да. Някой ти казва, случват се тези неща. Лекарските грешки. Това е трябвало, знаеш. Да чукаме на дърво, че слава Богу, Господа е милостив. А, така. Че малко по-късно вече имаш детенце. Можеш ли сега да кажеш, вече когато си имаш бебе и да на 4 месеца вече всичко върви добре, че това си го изтрила? Не. Че болката е заличена? Не. Може би трябва да мине много време. Не знам как да ви го обясня. То е като... Наистина се едно някаква част от мене е страда и е болна. Не знам как да ви го обясня. Така, ами мъдрите хора казват, че по-голямото щастие изтрива. Ами да, безспорно. Разбира се, на преден план излизат хубавите неща. Няма спор за това. И слава Богу, че е така, защото иначе може да полудееш абсолютно. Но има моменти, в които се връща целият този филм. Човек си спомня разни моменти и казва си какво ли би било, ако...
И така, нормално е. И човек не трябва да мисли много. Аз това съм привърженик на това, че не трябва да се мисли. Да, абсолютно. Аз разбрах, че ти си прекарала цялата си бременност с Ида лежейки. Да. Което ти ли го взе това решение или лекарите ти препоръчаха? Не, лекарите категорично ми казаха, че ако искам всичко да се развие нормално и да не ми го бяха казали, да ти кажа след това, което ми се случи, не щях да лежа, ми не знам, с главата надолу сигурно щях да стоя. И в общи линии, наистина, почти 8 месеца, реално, единственото ми ставане беше до болницата и от време на време до майка ми да отида, да малко да си смена обстановката, но иначе от едно легло на един диван и обратно. И така, много беше хубаво. И книги. Си прочела всичко за родителството и за изобщо, нали? Даже не посмях да чета нищо за родителството, защото бях толкова ужасно суеверна. Ма толкова, просто аз не бях купила една карфичка, една... Предварително. Нищо, абсолютно една пелена нямахме. Да. Всичко се взе в момента, в който бях вече в болницата. Така че и за родителството не съм чела. Тук говорим за такава степен на посвещаване на това малко човече, че живота ти няма нищо общо с предишния. В общи линии, да. И не съжалявам да ти кажа, защото всичко, което е трябвало да ми се случи, ми се е случило. Пътувала съм достатъчно, работих предостатъчно от 19 годишна. Минах през всякакви етапи в професията си. Смея да твърда, че за себе си до някаква степен съм постигнала нещо. В собственото си израстване не говоря за нещо различно. И в общи линии в момента нищо от тези неща не ми липсва. Не ти липсва? Да, за сега. Сега не знам, може би след няколко месеца ще ми доскоче. Но в момента не ми е... Да, сега ти е удоволствие. Просто да, детенство, вкъщи на разходки. Това е някаква такава висша степен на обич и на любов, която трудно човек може да я обясни. Наистина, виждаш едно същество, което знаеш, че е произлязло от теб. И това е невероятно. И какво е мъничко сега и крехко, нали? Как така гледа от всякото. Върти очички. Така е, да. Мия, не ти правя комплимент просто за комплимента, но наистина изглеждаш прекрасно. Много, и 4 месеца след раждането, аз верно, че отдавна не съм те виждала, но по нищо не речи, че си минала. Много отдавна не си ме виждала. Наистина много отдавна не сме се виждали, но си в бляскава форма. Това как го постигна? Ами, аз първия месец и половина, като се прибрахме от болницата с Ида, да ти кажа честно, не спях повече от 3-4 часа на денонощие. Нямаше кога да ям от нерви. И в общи линии свалих 12 кг за месец и половина. Даже по-малко. От... Да. Стрес и от притеснение. И което е добрата страна на цялата тази... И да влезе във форма малко. Не, да, няма лошо. А по отношение на кърменето успя ли да... Не, при мен, за съжаление, няма как да стане това, защото аз, както споменахте, имам едно заболяване и се налага медикаментозно лечение и просто не е добре. Да, не е добре за бебето. Влиза очевидно в кърмата. Хормони пия и то при всички случаи за бебето не е добре. Аз съжалявам, че да, защото ние се с тебе, ама ти наистина такива имаш все примери житейски, крайни са. И сега като споменаш щитовидната жлеза, там как върват нещата? Добре сме, разбираме се. Ама искам да кажа, всичко наред ли е? Ами надявам се да. Тя е отстранена тотално, няма я цялата, е махната. И в общи линии съм на хормонална заместителна терапия. Това се нарича тотална тиреоидектомия, тази манипулация медицинска. И съм на лекарства. Казват, че това било по-добрия вариант, защото ако остане пък някаква част от този орган и тя непрекъснато е в риск да не би случайно да има рецидив. Така че лекарите по техния циничен начин, всеки път като им кажа нямам железа и те, о, чудесно, това е много хубаво, да, толкова се изтока. Това е изключително доволни за това, че няма железа. А какво се случва с човек, съжалявам, че така питам като вече популярно предаване, а какво се случва с човек, който няма щитовидна железа и това е една жена? Ами, всичко... Нещо какво? В общи линии това е орган, който е... Аз няма да тук медицински... Не, ти как се чувстваш? Това влияе ли ти на настроението? Да, определено. Уморяваш се много по-бързо. Сънят ти е доста разстроен. Сърцебиене има от време на време, ако дозата не е съобразена добре. Има си минуси, доста за забременяването също има значение. Изобщо за целият ти статус не е добре. При всички случаи не е. А тази новина как ти я сервира живота? Ох, това беше много, много неприятен момент. Просто една сутрин, наистина, буквално
изненадващо се събудих с една бучка на гърлото, доста видима, осезаема. Първоначално реших, че нещо лимфа и така, няма значение. Тръгнах да обикалям доктори. Половината от тях ми казаха да не се притеснявам и да си хода вкъщи и да си почивам. Другата половина обаче казаха, че трябва веднага нещо да се направи. И слава Богу, че толкова бързо намери хора, които ме стреснаха. И попаднах на доктор Сечанов, доцент Сечанов, един прекрасен специалист в ендокринологията, който ме оперира. И проблема беше, че при този тип тумори не може предварително да се направи хистология, за да се види дали е здравокачествен или злокачествен, а чак след оперативно. Тоест, ти си живяла в онази неизвестност. Въобще един и те ме оперирах, аз си живех с мисълта, че нещо си ми правя там някаква операция. И чак след като излезнах от опойката и от реанимация, той ми каза, че са били злокачествени две бучки. И добре, че са махнати. Да, разбира се. И фактически това е причината да се махне цялата жлеза. И така беше много, как да кажа, аз не можех да повярвам даже. Като го чух това нещо, имах чувство, че сънувам, че нещо някаква скрита камера. Да, винаги човек. А то винаги става изненадващо, за съжаление, това нещо специално. И истината е, че много дълго време не казах на почти никого за това нещо, освен на двама-трима близки приятели. Даже го спестих на майка ми. И да не я тревожиш. Може би 4 години по-късно или 5 чак и казах истината, за което съжалявам, мамо. Но така. Наистина сте се натрупали доста изпитания и то от най-тежките в последните години. Въпросът защо точно на мен ми се случва, сигурно си го задавала. Може би в някакъв момент, да. Но гледам да не влизам чак в такива вътрешни диалози, защото няма да получа отговор, така или иначе. Да, това е няма сигурно. Кой да ми отговори. Въпросът е, че в някакъв момент човек, да, когато човек се чувства безпомощен и несправедливо наранен от обстоятелствата, съдбата или както там го наричат. Може пък да е справедливо, да знам. Мисля си за това, може би пък имам някакви грехове за изкупване, може би имам някакви уроци за научаване, може би имам някаква нужда да порасна по този начин. И какво знам научи, като спомена уроци? Нещо, което може да кажеш, че категорично научи не, на базата на всичките тези. Не знам дали ще ни стигне времето, да. Сашо. Виж, нещата са много, много комплексни. Човек преосмисля цялостното си поведение. Отношение към себе си не на последно място, защото вие прекрасно знаете, особено Деси, нашата професия е изключително изтощаваща. Тя е, как да кажа, ограбваща като емоция, като време, като личен живот, като внимание към околните. Това човек, който не го работи, трудно може да го разбере, защото отстрани изглежда, нали, едно студио, двама напудрени, трима, четирима човека, усмихнати и до там. А истината е, че това е много тежка работа. Всеки ефир е напрежение, всяко излизане пред камера е някаква стрес. Снимки, репортерската работа, изобщо всичкото това е... Цялото готвене, което вие журналисти правите, което също е тежка работа. Часове, до 2 до 3 часа през нощта съм се подготвила за предаване на следващия ден. И това не е било инцидентно, а с години наред. И в общи линии това те деформира. Уморявате, изтисквате и трябва да си страшно силен физически, за да можеш да излезеш от това здрав и читав. Ето, при мен удари в този орган и така. Нали, друго, което е казали мъдрите хора, че това, което не те убива, те прави по-силен. Еми да. Това вярно ли е според теб? Да, крайна сметка, да, естествено. Да. Всяко клише е клише, има някаква защото, истина, да, за него, защото да. Е, има истина в него, разбира. Да, но от друга страна, сега като ти говорихме в началото за майчинството и за тревогите, които наистина ние тези, които по-на късни години имаме деца, влагаме в тях и вторачването, във всичко ли е наред и така нататък. Това не се ли притесняваш, че с времето може да започне да ти пречи? Със сигурност. Няма как. Това съм аз. И да искам да се променя и да знам, че греша в нещо, просто това съм аз. Няма как да реагирам по друг начин. Сега няма изведнъж да стана страшен непокис и да кажа майната му. Не опитваш да го бориш.
това? Собствения, да промениш собствения си подход? Не знам. Сигурно се опитвам на някакво съзнателно ниво, но на подсъзнателно мисля, че вече просто нещата са загубени. Светло мъже до те предполагам, че аз предполагам, че не го познавам, че той е точно обратно на тебе. Може би той всъщност е по, как да кажа, хладнокръвен в тия. Така, и слава Богу, защото ако да бяхме такива трепетлики. Така, че се кара, нали, в смисъл на думата, ама какво? Опитва ли се да те, как да кажа, да те научава да бягаш от тази твоя чувствителност? Опитва се с добро понякога, понякога не, обаче вижда, че няма смисъл. Аз също се опитвам да го променям за някакви неща и аз виждам, че няма смисъл и така си прекарваме весело. Да, на стари години да се пре... Как се казва? Да се премоделирате. Да, не. Но иначе наистина чувствам се добре. Слава на Бога вече. И мисля, че съм го заслужила. Да. Да, дай Боже всичко да е наред и да нещата да влезнат в някакво нормално състояние, защото аз си давам сметка, че последните 2 години и половина съм толкова непрекъснато притеснена от нещо, защото ти спомена тази бременност 8 месеца, аз през цялото време бях под напрежение, ма наистина денонощно. Съм лежала месец и малко и ми се стори безкрайно. Знаеш, да. Ето, умножи го по 8. Да. И бях в непрекъснат стрес и сега просто имам нужда малко да се отпусна и да си стана пак аз. А кой те отменя, като стана дума за отпускане за детенцето, защото сега... Имам едно прекрасно момиче, което в момента ми помага и така по няколко часа да мога да взема въздух. Да. Поспиш нещо, да. Mm-hmm. Един забавен штрих от миналото. Случайно разбрах от Яна Донева, редактора на днешния ефир, че ти си имала фен-клуб в Люлин. Ей, Яна, ми не ще помни. Имах, но това е да. Не, разумни. Вен клуб в Люлин. Това е изумително. С Яна после се разправя. Аз си представих, че футболните отбори само имат фен клубове. Имаше един господин, който за съжаление приключи нашето общуване доста злощастно, защото той загуби границата на допустимото и се наложи полицейска дори намеса, но това няма значение. Но този човек в началото беше много така позитивен и много приятен и имаше там наистина някакъв блок ли, знам ли аз, някаква група хора, които имаше подписи и пишеха писма и някакви да, такива. Да. Да. Има го и това. Фен клуб си е имало. Сигурно казвам на фен клуб, да, някаква такава закачка. Ти каза, че не ти липсва работата. В момента не. В момента категорично не. Знам, познавайки се, защото съм такъв човек, че няма дълго да издържа да си седа вкъщи. Но пак казвам, имам нужда от малко време, в което да си почина и не правя никакви планове за това. За евентуално връщане, да, как къде точно... ще става, как ще става, божа работа. А за лятото няма ли да пътувате на някъде? Ами сега още живот и здраве мислим да заминем малко, защото наистина имаме нужда от почивка. А къде, ако не е тайна? Наблизо, в Гърция, защото с малко дете много е сложно. Ще има първо море. Да. И наши ще го водим сега на море, така че те са почти връзници нашите. Колко стана? Ние сега на 19 ставаме на 3 месеца. Ей, вие сте един месец и нещо по-големи. Малко те водя, да. Чудесно. Трябва да ги запознаем. Ще ги запознаем. Ние благодаря ти. Благодаря. Спокойно и щастлива майка на едно спокойно и щастливо бебе. Да ви кажа, че правите наистина чудесно и интелигентно, подчертавам, предаване, което в наши дни е рядкост. Поздравление. Голям комплимент, така че наистина благодаря. Благодаря ти. Вие гледате избрани моменти от преди обед. Ето какво остава да видите. Имунотерапия срещу рака. Родни учени на световно ниво в борбата с болестта. Кои талантливи българчета покориха Карнеги Хол?